Моята малка дъщерянка, Алина Кали, чудно хубава е тянка, Алина Кали. С руса слава на косица, с вечно търсиш да устиш, малки пухкави ръчички и засмени сини очички. Рита с кръчетата, Калина, Калина, мама призовава тя, Калина, Калина. Нежно тъничко гласче, той за мама знак и че май детенцето е гладно и стомахчето е празно. Калина, Калина, днес светът се е събрал. Твоите очички, Калина, Калина, ти за мен за всичко нас.